Здравейте, мили хора! Дойде момента, в който аз ще ви покажа една от най-емблематичните за нашата семейна кухня рецепти, а именно рецептата за пиле фрикасе. Най-после появи човека, който си я поръча, и то по начина, по който ние сме яли от както се помним в нашето семейство. Днес мой гост ще бъде мой любим братовчет Калоян, с който ще ви запозная след малко. Всъщност, може би сте го виждали в някои лайв готвения. Той е финансист по професия, но по сърце е изключителен гурман и има какво да си говорим винаги на тема храна и на тема спомени. Предварително си сварих едно пиле. Пилето се вари в вода с вкусове, които харесвате. Аз бях сложила една цяла глава лук, разрязана на 4, няколко зърна бахар, няколко зърна черен пипер, понякога слагам резан лимон и дръжките на магданоз. Така се получава един много хубав и ароматен бульон. Разбира се, слагате и сол, в случая съм овкусила с малко морска сол. Стъпка 1. Почиствате си пилето. Няма нужда да го режете. Пилето ще го направим на красиви дълги филета. Баба ми Ирина, Бог да я прости, беше страхотна чесница и в кухнята, и в поднасянето на ястията. И всяко нещо, което изглеждаше нарязано, напипано и отвръщаваше, дори не го пипаше да го опита, ако е на гости. Тя държеше на това, когато се сервира пиле фрикасе, то да не е просто някаква раздърпана пиле каша, а да можеш да видиш отделните парчета, пилешко месо и филе. Както казахме, първата стъпка в приготвянето на бабинато фрикасе е да сварите пилето с разни благинки вътре, които вече изброих. Втората стъпка е, ако не ви е страх от свекърва, още докато е горещо, да го изчистите по възможност на големи парчета. Няма да ги режем наситно, защото, както вече споменах, баба Ирина беше гнуслива и не обичаше безформени храни. Когато става дума за месо, тя обичаше много ясно да се разбира в чинията точно от коя част на животното, какво месо се сервира и консумира. Ако имате нормално куче вкъщи, може да го зарадвате с малко кожа и хрущяли, не и с пилешки кости. Ако имате йорки, като мен, не бива да давате абсолютно нищо. В нашето семейство, по всички линии, гладните мъже са много нервни. И аз съм предупредила Калоян да дойде много гладен, защото искам да си оближа цялата порция. Ако искате да е на по-малки места, не го режете, накъсайте го по дължината, е така на мускула, както го виждате. И както ще ви е лесно. Тук имаме бульона, в който пиленцето е вряло. Ако не ви се струва достатъчно бистър, може да го прецедите. Аз съм свикнала да работя без проблем директно от тенджерата. От дома пък са свикнали с този вкус, дори да не е перфектен, въпреки че какво пък да не му е перфектното. И сега преминаваме към същинската част, най-важната. Тя е да си направите хубавия сос. Какво различава нашето фрикасе от обикновената пиле каша? Различава го това, че има много масло, има много жълтъци, има лимон. Тоест става един маслено-лимонов крем, който е сгъстен с брашно и хубав бульон. Общо взето, представяте си консистенцията на това и консистенцията на другото, което отказва децата да ядат пиле каша в детските градини. Качественото масло от съществено значение, приятели, не го щадете. Това е храна отново в раздел комфортни и храна, която ако някой вкъщи е болен, задължително я правя. Първо им давам да изпият по една чаша горещ бульон с изтискан един лимон в него, а после с останалото приготвим това пиле фрикасе, което след две порции лекува почти всичко. Слагаме маслото да се разтопи и в момента, в който се разтопи, а сега идва номера на китайката, и то е, че няма постепенно и бавно добавяне на брашно. Добавяме си цялото количество брашно наведнъж, разбъркваме стелена бъркалка, така че да не останат бучки, и почваме плавно да разреждаме с бульона, докато постигнем желаната консистенция. За вас аз съм го премерила предварително и ще го видите изписан, но сега, както винаги го готвя, така и днес ще го направя на око. 3-4 пълни лъжици брашно. Зависи колко бульон имат, за да сте сигурни, че няма да стане беля. Махате го от котлона.
и си го разбърквате веднъж до постигане на пълна гладкост. Ако искате да употребите целия бульон, както ви казах, слагате повече брашно. Айде, аз ще сложа още едно, че разбрах, че и сами ще дойде днес да опита тук в студиото. От фрикасето нека стане повече, но да не е на брашно. Трябва да е на масло, на жълтъци, на хубав бульон и на лимонов сок. Връщаме тенджерата на котлона. Може да си я намалите от 9 степени на 7. И сега не спирате да бъркате, хора. Ето така. Добавяме на един черпак, както се прави ризото. И бъркате докато поеме. Вижте вече колко бързо започва да поема. Сега вече добавяме по 2 даже. Може и да намалите още, защото наистина се сгъстява много бързо. А те първа имаме да добавяме жълтъци. Сега вече, след като сте сигурни, че нямате бучки, можете по-смело да добавите повече течност. Разбърквате. Подправките, които ще ползвам аз, са бял пипер, тъй като не искам изобщо да има черни точици в крема. Приятно индийско орехче и за цвят малко кари или малко куркума. В случай, че жълтъците не са достатъчно жълти. Защото фрикасето трябва да прави препратка към нещо много изискано и много вкусно, а не към нещо бяло, лепкаво и брашнян. И сега идва етапа, в който добавяме жълтъците. Това е много важен елемент. Всъщност ние правим един вкусен солен крем, с който ще залеем парчетата хубаво пилешко месо. Затова именно е толкова лековита храната, просто продуктите, които съдържа, са много силни, както казваше баба. Разбъркваме и виждате как веднага се променя цвета. Освен всичко, жълтъците ще спомогнат за допълнителното сгъстяване на соса. От тези бълтъци какво може да си направите? Разбира се, че целувки, то интересни целувки. Измервате колко грама е бълтъка, отделяте такова количество захар на кристали и също такова количество пудра захар. Разбивате първо захарта на кристали с бълтъка, после добавяте пудрата захар с шпатула, слагате една шепа ядки, слагате шепа черен шоколад, оформяте с лъжица топки и ето нещо вкусничко за децата ви или за декорация на тортите ви. Сега идва момент, в който ще овкусиме с половин чайна лъжичка бял пипер. Сега ще сложим и от любимия ми свеж индийски орех, който е много специален, защото заедно с ореха в фрикасето пада и по малко кожа винаги, с това малко ренде. Наистина. За аромата му и дума не може да става, просто е божествена комбинацията пиле с индийско орехче. Аз харесвам много. В Гърция имаме една баба Хари, която вече е на 96 години. Моя най-малък син, когато беше малък, беше много болнав. Тя ми беше подарила едно пакетче с такива индийски орехчета и едно малко ренде и ми каза каквото и да му готвя. От каша за закуска до супа да слагам индийски орех за имунната система. Не съм проверявала как действа на имунната система индийски орех, но я послушах. И сами ще ви кажа да чукам на дърво, преодоля повечето си здравословни проблеми, които имаше като мъничък. Консистенцията вече е като на много гъста крем суп, което ни напомня, че е време да сложим и лимоновия сок. Зависи колко лимонов дъх гоним, но аз лично мисля, че половин лимон ще е достатъчен. Вижте колко гладичък и хубав крем стана. Така, сега остава да опитам ястието на вкус, защото не съм слагала сол и не знам от бульона доколко се овкусило. На вкус е съвършено. Абсолютно, ни повече, ни по-малко съвършено. Усеща се лимона, усещат се подправките съвсем леко. И финалният етап, мили приятели, е да прибавите пилето, ако го сервирате на някоя чаровна възрастна дама и тя е като моята баба и не обича накъсани меса. Сервирайте цяло филе и го залейте с лъжица от крема. Ако е за вашите деца, просто напълнете купичка и налейте си чаша вино, подпрете се както баба ми праша. Ето така, гледайте как ще едат и ще оближат чинията и ще обърят всичко с хляб. Разбъркваме го. Честно ви кажа, аз от дома даже не знам какво обичат повече на това ястие. Дали месото или крема. И сега, след като сме стигнали този етап на готвенето,
го оставяме на много тих огън за още десетина минути. Отивам да махна куртката, да изкарам една бутилка червено вино, защото моят братовчет е роден в Швейцария и често ходеше във Франция при брат си. Много обича хубаво червено вино. И след малко ще се видим. Запишете си продуктите и обязателно пробвайте моя вариант. Любимия ни семейен вариант на баба Ирина. Мили хора, при мен вече е моят скъп и любим братовчет Калоян. Коко, добре дошъл. Добре, заварям. И благодаря, че при цялата ти натоварена програма отдели време и този път да дойдеш и да хапнеш от нашото фрикасе. Да, за теб и за това фрикасе. Океани преплува. Айде, това да се чува. Наши колко често споменавам фрикасето тук, когато сме. И след разказваме някой как прави фрикасе, как в нашото семейство се прави фрикасе. И се няма повод. Добре, че дойдете и добре, че си го пожела. От цели десетка. Да. Слагам си супер малко черен пипер. Искаш ли да го полеем с глътка вин? Задължително. Ами, имам си кавалер на маста и то роднина, така че хич няма да се престаравам в домакинството. Не. Колко, защо точно фрикасе избра, приятелю? Първия вариант беше една изключително изискана рецепта, да, която обещавам при следващото твое гостуване да я направим. Хубаво паве, телешко месо, сервирано с флагра върху много тънка хрупкава царевична подложка, нали? Нещо, да, такова. Обаче в крайна сметка си се спряхме на фрикасето. Едно, че е много желано от нашата публика, а при теб защо? Защото това е един от многото вкусове, както ти много добре знаеш, на нашето детство и е така много ярък спомен за нашето детство. Тази рецепта, тя започва както за мене, така и за тебе от нашата баба Ирина. Ай, на мен ми започва 7-8 години преди теб, ама айде да не издребняваме. Добре дошъл. Добре заварил. С какво я асоциираш? Асоциираме с дома, с топлината, с семейния уют, с детството, с това колко безгрижни бяхме, с това как нашето семейство, реално ти много добре знаеш и кажеш на твоите зрители и последователи, ни възпитаха в семейния уют и в храната. Топлата храна, вкусната храна и това ние винаги да се връщаме там. Това е нещо, което асоциирам пиле кашата. След това вече пиле кашата... Фрикасе, извинете. Да, аз му казвам и пиле каша. Аз го разграничавам, защото като кажа някой много обичам пиле каша, фрикасе, и те казват, това бялото от детската градина, да, не, никога. Не. Разкажи ни за баба ми. Баба ми беше голяма кулинарка, баба ми беше професия домакиня. Това беше и нейната най-голяма цел и щастие в живота беше да сервира вкусно ядене, топла храна и да събере семейство на една маса. Да, всъщност нейният начин да изрази любовта си, нейният талант да казва обичам те на света и на хората, абсолютно, беше през вкусовете. Няма, да, спор. Да. И така баба ми, когато ние знаеш всички минахме оттам, в една, да, ранна детска. Може ли да опиша, а не знам ти дали мина, дали това столче оцеля. Върху големия кухненски стол баба ми слагаше едно малко детско столче, така че, защото тогава нямаше в Лето Господне по мое време бебешки столчета, да, за хранене. И всъщност аз години по-късно си дадох сметка, че това столче има за цел не само да е удобно да ни храни, ами ти мръднеш и леко падаш долу. Да. Тоест седиш, отваряш уста и гълташ, докато тя не те свали. Да, при нея беше задължително това да се изяде всичко. Да, и се обиждаш, ако не се изяде. Да, сядаш, да, ето така. Все едно не приема, че обичаш. Абсолютно. На някой напомня ли? Абсолютно. Добре, сега съм баба Ирина и искам да видя как да гостираш. Само да кажа, че изглежда феноменално. Има някои мънички подобрения. Например, за цвета, ти знаеш от книгата, да, ми, аз съм споделила, че ако жълтъците не са достатъчно жълти, това ли е нашето фрикасе? Да. Мисля, ако мога да си израза така, не знам колко ще бъде правилно, ако баба е тук, тя е в тази чиния, толкова вкусно, мисля, нейната любов, нея, детство, уникално.
Аз знаеш ли, че сега си давам сметка. Хапвай си. Давам си сметка, че аз никога не съм ти приготвила фрикасе. Въпреки, че това е любимата рецепта и на децата ми, сега между другото и сами може да изкочи от някъде, те нямат база за сравнение. Тоест, те не могат да кажат, ама верно, това е като на баба Ирина. За тях това е моето фрикасе и има най-вкусното на света. Но ти да ми кажеш, че това те връща там, е изключително обективна обратна оценка. Помниш ли, обърнах внимание на зрителите, че баба много държеше парчетата месо да са цели. Да, да. Много мразеше наситнени и разбъркани неща. Да. Например, никога не ядеше чушки заляти с кисело мляко. Ако иска кислото мляко, ще го яде отделно. Тя не обичаше сосове. Не, изобщо. Да. Обичаше чистата храна. Обичаше. Аз това, като ме попита и преди малко, защо предпочетах тази рецепта, имам чувство, че някакси във времето се загуби тази уникална рецепта. В смисъл такъв, че за нашето детство беше някакъв стандарт. Филпиле, фрикасе, когато се ядеше. Много често хората го приготвиха, това ми е мисълта. Сега вече хората качели толкова много не го приготвят. И за един човек като мене, може би и като тебе, това е малко от загубените съкровища така в българската кухня. Абсолютно е така. А всъщност истината е, че точно в този му вид той е много по-близо до френската кухня. Абсолютно. Защото това е един маслено-лимонов яйчен крем. Това не е, както ние знаем, брашно в бульон до гъстотата на каша, а наистина има друго значение. Ти вече си татко. Успешно и в тази роля. Да, наистина. Зрителите няма откъде да знаят и не знам доколко ги интересува, но аз съм възхитена от начина, по който се грижи за твоето дете. Готвиш ли му? Готвам му и даже на него една от любимите му рецепти, която се предава от поколение по женска линия. Нали? Защото ти си корифея в нашето семейство, което наследи така тези... на майките. Да. И майка ми даже я кара много често да му приготвя това фрикасе. Защото искам той да бъде възпитан и да се откърме с този вкус. Така че готвам му и гледам да му готвя неща, които на мен са им били вкусни като дете. Така че му готвя най-различни неща и едно даже от основно често готвените пире кашето или фрикасето. А ти вече като готвяш човек с така възпитан по еднакъв начин като мен, ние сме минали бабината школа. По какъв начин лекуваш душата си, когато имаш нужда от теха, да речем? С каква храна, какъв вкус ти дава уют, спокойствие? Ако си тъжен, какво ядеш? Ако си весел, какво ядеш? Нямам нещо конкретно или рецепта за избавяне от дадено състояние, която ще ми извади. Просто готва нещо, което ми се яде или гледам да импровизирам, защото за мен това е... Има хора, които много спортуват, има хора, които много четат, има хора, които правят много други неща. Моето нещо е аз да седна и да готвя. Така че гледам да се усъвършенствам, да се опитвам да правя десерти, да се опитвам да правя най-различни яденета. Гледам YouTube канали, чета книги. Гледаш и канала на Фантастико. Разбира се, че го гледам. Да, там има много хубави здравословни рецепти. Има и не толкова здравословни, показани от мен, но всичките работят, да, тествани си. Много, много се старая да влезна в това нещо и да се отдам на това нещо. За мен това е събота на делната ми почивка, това е да седна, да сготва и някой ми каже, изключително вкусно. Като имате преди, че работата на Кълян по принцип е свързана изцяло с цифри, да. Той е финансист. Това е наистина нещо като тоталното превключване. Да. И все пак, ето днес, например, жена ти има рожден ден, да. Ако трябва да изразиш любовта си през храна за нея, какво меню би изгубил? И ако на вас някои от рецептите, които Кали сподели, ви се сторят интересни, пишете ни и той ще ви ги разкаже. Бих изготвил неща, които тя обича. Това е... Предястие, с какво стартираме? Не напоследък, но скоро пак се върнахме към гуакамолето.
Гуакамолето е едно нещо много вкусно. Аз ако съм царицата на фрикасето, ти си царя на гуакамолето. Да, и се опитва да, така, да ме крънка, да и го направя, защото изисква малко повече време. Не е просто да седнеш да ги нарежеш нещата. Другото нещо е, на последък любима рецепта е с кариди с сос от пармезан, масло и малко сметана и, разбира се, чесънче. И другото, което тя много обича, както мене, е месце. Така, ти обичаш, че ти си наскара доста добре. Да, да. Аз обичам, бе, във всяка вид обичам месце, ти кажа. Така че това би било, нали, накратко едно меню. Неща, които тя би си пожелала. Бих се опитал да направя даже за десерт една френска орехова торта. Така по случай рождения ден. О, мъж мечта. Трябва повече време с Иван да прекарвате заедно. Може нещо да прихване от кулинарията. Аз си хапнах на теб, не ти дадох много възможност. Не, но всъщност идеята ми беше заедно да се върнем точно към този спомен, в който неделя вечер, да, обикновено, когато сме при баба ми, не знам що го свързвам и аз като теб с уикендите. Винаги неделя вечер, аз това си бях замислим. Може би знаеш ли защо? Защото когато се готви фрикасе, от бульона на фрикасето, изобщо от едно пиле може да се сготвят повече ястия. И майките ни, готвяйки за седмицата, тъй като това фрикасе Гиги го прави, Леля Валя го прави, майките ни са сестри, ти от бульона може да направиш супа, можеш да отделиш малко месце и да го направиш с картофки, и отделно да направиш едно фрикасе, и така вълците в къщата, поне първите два дни от работната седмица или учебната седмица, да имат ястия. Те бяха като модерен сега израз Zero Waste. В смисъл, използваха едно нещо, взима се едно пиле и се използва по всякакъв начин, от супа, през бульона, през фрикасето. Сготва по същия начин. Не мога да си представя, че тези останали продукти мога да приготвя нещо прекрасно и да ги изхвърля. Не знам, някакси не ми минава през ума. На нас да, но може би на по-младите, нали... Стара ли ма наред? Не, просто аз вече устарях. А що ти, значи аз? Гали, много ти благодаря, Миричик, за хубавото гостуване. Обещавам онази сложна хубава рецепта с телешкото паве и дроба да я направим. Преди да те оставя да хапнеш на спокойствие и да пинеш и да си утопим. Аз това ще да питам, нали може да си остана да си хапна? Не, че може. Направо искам да видя тук, мисля, нищо няма, да не остане. Няма да си тръгна в чинията. Дай рецепта. Ако трябваше като лекар да предпишеш това ястие на нашите зрители за някакво състояние, за какво би го предписал? Би го предписал за носталгичното настроение, което идва сега заедно с есента. За това да се върнем в едни времена, когато сме били щастливи, когато всичко е било по-просто, когато всичко ни е радвало, дори и малките неща. Защо да ги забравяме? За тези състояния аз бих предписал това. И задължително с винце. Червено, хубаво. Да. Ми не мога да те попитам какво ни пречи това опростяване да го прилагаме и сега, що ми е толкова ценно и важно. Ми най-големият ресурс в днешно време е времето, за жалост. Ние си мислиме, че има по-важни неща, мислиме си, че нещо, ако не го свършим днес, утре е загубено. Просто липсата на време и нашето съзнание ни кара да бъдем напрегнати и да не отделяме това време, което да имаме за себе си, да седнем, да помечтаеме, да се върнем, да си спомняме, да помним дори. Защото това ядене е спомен. Да, нищо, най-малкото напцето ти ще те връща там. Имаш и рецептата. Да, да. Бон апетит ти пожелавам и си пожелавам повече моменти, които след време да искаме пак да преживяваме през храната. Но новосъздадени в живота ни сега, не само в детските години. Дай Боже. Да сме живи и здрави. На здраве. На здраве и да ти е сладко.